Аз съм от Национална мрежа на родителите. Ние сме организация, доброволна родителска организация, която си поставила за цел да отстоява правата на родителите. В какво се изразяват тези права на родителите? Да избират образованието, възпитанието и начина, по който се грижат за здравето на детето си. Това включва гражданска работа по законите, свързани с закрила на детето, законите за образованието и в здравеопазването, там където родителите трябва да могат да взимат решения. Това, което сега ще говориме, също другото, с което се занимавам, превеждам книги за издателство Изток-Запад, като цялата поредица от книги, които аз превеждам, ги избирам в темата за образованието. Алтернативно образование на сегашната система, защото в момента системата е монополистична. Имаме един държавен орган, който определя еднолично какво трябва да учат всички и че трябва да го правят по един и същи начин. И нашата теза е, че това е една от големите причини образованието да е на хала, на който е в момента, защото не дава възможност за разнообразие. А хората са различни, децата учат по различен начин, възрастните учат по различен начин и учат различни неща. Не могат всички да учат едно и също и да са еднакво успешни във всичко. Това, за което сега ще говоря, какво е смисленото образование? Кое образование би било смислено за нашето дете? Смислено ли е това, което правиме до сега, да тъпчеме факти в главите на малките деца, за които те нито виждат причина да ги учат, нито има някаква връзка с нивото на тяхното разбиране на света? Ако си представиме, че информацията, която получаваме в училище или данните, които получаваме през тези 12 години от живота си, са нещо като тухли, което ни убеждават, че е необходимо на всяка цена да го получиме, за да може да изградиме по-нататъка живота си, на какво бихме оприличили нашето образование? Или може би на това. Това е, което се случва, когато завършиме училище. Добре, сега каква е разликата между това и това? Или следващото? Каква е разликата между първата купчинка, с други думи, и втората купчинка? На какво се дължи разликата? Моля? Има ред. Той е ред в следствие на какво? Следствие на план. Значи, втората картинка, ако прием, че символично представлява нашето образование в момента, където са натрупани хаотично, без никакъв план и никакъв дизайн, някакви данни и факти. Във втората картинка първо имаш дизайна и след дизайна ти натрупваш данните. И ти подбираш такива данни, които на теб ти трябват, такъв тип тухли, които ти трябват, и ги подреждаш по такъв начин, който на теб ти трябва. Тоест, ето това е, което прави разликата между двете неща. Значи, първото важно нещо което искам да кажа, е, че съдържанието се трупа, съдържанието, като тук имам предвид информацията, се трупа съобразно плана, а не обратното. Не както е сегашната постановка, че ние първо трябва да имаме възможно най-широко съдържание, възможно най-много данни, защото после ще направим план въз основа на данните. Не, точно обратното е. Първо правиш план и после въз основа на плана си подбираш данните. Значи, за да имаме една здрава постройка на живота си, както се предполага, че това трябва да ни помогне образованието, да построим живота си. Едното, което е необходимо, е да имаме план. И другото, което е необходимо, освен самите данни, които са тухлите, е да има спойка между тези тухли. Трябва да има нещо, което държи цялата постройка здрава, която да може да удържа на сътресение, да може да понесе тежестите на живота. И тази спойка, която сега отново не се сещам как се казваше в строителния бизнес. Не е замазка, ами как се казваше, което свързва тухлите. Цимент и хорусан. Значи този хорусан, който държи здрава постройката, аз го предлагам като преобраз на характера. На вътрешната сила на човека. Значи едно е да имаш план и да знаеш какво искаш да постигнеш. Второ е да имаш самите тухли, да имаш материала, данните, информацията. И третото е да имаш характер, за да можеш да го доведеш до край и то да отдържи по-нататъка. От тия три неща ние получаваме в училище само едни данни. Една купчина от тухли.
затова ние не можем да ги употребим. Сега, нека малко... тези две неща, които не ги получаваме в училище в момента, спойката и плана, отговарят на метафората, тя е много известна метафора за това какво трябва да дадем на едно дете: корени и криле. Крилете може да приемем, че това е нашия план, това към което се стремиме, ние политаме към него, искаме да го постигнем, а корените са това, което ни държи здраво, което ни държи на земята или в случая, което държи здрава постройката. Нека сега да поговорим малко за корените или за хоросана. От какво всъщност се състои? Какви са елементите на този хоросан? Какво трябва да получи детето, за да може да има тая вътрешна сила и тая здравина, да може да запази здравината на постройката на своя живот? Единият от елементите на тази вътрешна сила се изразява в стабилност, в усещането, че аз имам стабилност в живота. Ако си помислиме за каквото и да е, оставяме за момент темата за ученето, каквото и да е, за да бъде то стабилно, какво му е необходимо? Един стол, за да бъде стабилен, какво му е необходимо? Не искам да направя, използвам стола като метафора, ще ви обясня защо. Какво е необходимо на един стол? Каквото и да е, за да бъде стабилно, какво е необходимо? Опорни точки. Опорни точки. Опорните точки, които аз искам сега да направя аналогия, ако ми позволите, на човек, това са връзките му с другите хора. Ние прекалено дълго сме били учени, че трябва да сме независими и нашата цялата образователна система е така организирана, че да ни прави да ни учи да растем в изолация от другите. Въпреки че ние сме примерно 30 деца в една стая, децата помежду си не може да си сътрудничим, ние трябва да правим самостоятелна работа. Ние винаги правим самостоятелна работа. Всяко едно дете трябва да може абсолютно самостоятелно да се справи с абсолютно всяка една задача. Докато в реалния живот извън училище нещата не стоят така. Никой не е независим и абсолютно самостоятелен. Всеки е добър в нещо и се свързва с други хора, които са добри в друго и се получава екип. И това е именно, което се има предвид под екип, когато се говори често на Запад, откъдето идват така те идеи за екип и екипна работа. Преди една седмица бях в Шотландия на една конференция на свободните училища в Европа и там точно това обсъждахме с хората. Какво за тях означава екип и какво за нас означава? За нас екип означава, имаш един шеф, шефа събира 5 човека, спуска им на всеки един от задачата и те работят в екип. Тоест ти всъщност имаш един човек, който има 5 продължения. И те изпълняват нещо, което той му казва. Каква е алтернативната идея за екип? Имаш 5 човека или 6, които всеки се събират заедно и решават заедно каква ще бъде нашата цел и всеки решава аз с какво мога да допринеса. Аз мога да допринеса с това. И накрая се получава уникален резултат, който е симбиоза от всички тези неща и който не е можел нито един от членовете самостоятелно да го предвиди. За разлика от нашите представи за екип, където имаш един, той има плана и ти си неговия изпълнител. Това не е екип. Връщаме се към идеята за опорните точки. Значи, човек е силен, когато има връзка с другите. И това е много силно заложено в природата на човека, защото той е най-социалното животно. Бидейки най-развитото същество, според широко разпространените критерии за това, кои същества са развити и кои не са развити, тук няма влизаме в този спор, но ако приемеме тая градация, колкото повече един вид е развит, толкова повече специализирани са отделните индивиди и толкова повече зависими са един от друг, защото никой не е самодостатъчен. Но това е предимство, да не си самодостатъчен. И именно това е, което липсва в нашето училище, което не ни дава здравото чувство, че си свързан в една общност. Друг елемент на тази спойка, това са ценностите. Ценностите са нещо, което ти дава сила да удържиш, дори когато обстоятелствата са против тебе или каквото и да е, срещаш някакви трудности или някакви невъзможности.
Друг начин, по който наричаме ценностите, наричаме ги морал. И много родители, аз тук имах, въпроси имаше преди лекциите, които да задават, много родители са загрижени за това, добре, как да възпитам в детето ми морал, как да възпитам в детето ми ценности. Нека първо да си зададем въпроса какво значи морал, всъщност кое поведение е морално. Морално е това поведение, което е градивно за общността, което е запазващо общността. Не, морално е това, което разрушава общността. Това поведение, което съхранява връзките между хората, е морално. Когато руши връзките, това поведение е неморално. Когато човек се чувства сигурен и приет в дадена общност, когато едно дете се чувства на мястото си, обичано и прието в една общност, той изпитва естествена потребност да съхранява тая общност, защото той е в негов интерес да я съхрани. Той не изпитва никакъв импулс отвътре, не му идва да я руши. Защото той много добре усеща и знае, че той е в безопасност. Тази общност му гарантира неговата безопасност. Кога човек става аморален, т.е. кога започва да действа разрушително спрямо общността, когато той не се чувства сигурен в нея, тогава в него се активира съвсем друг механизъм и това е съвсем друго поведение и това е поведението на единака, който се защитава, който е заплашен и той пази себе си срещу всичко останало. Тоест, едно дете, за да възприеме някакви ценности, които ние възприеме като морални, начина не е с пръчката по главата, така ще се държиш, онака ще се държиш. Начина не е от твоята глава в неговата да му ги влееш като правила. Начинът е да му създадеш усещането, че той е прието в тази общност. Създай му общност, намери му общност, с която то се чувства прието. В живота на всички хора, които са постигнали нещо и са успяли с някакви изключителни неща, присъства най-малкото един възрастен, защото не винаги се намира общност. Това е най-добрият вариант, но не винаги се намира цяла общност. Но винаги присъства поне един възрастен, който дори може да не е бил родител, може да е бил, дори не е роднина, може да е бил съсед, но с този човек детето е успяло да установи връзка и в него е била положена основата именно на това усещане, че има смисъл от общността. Аз мога да намеря място, аз не съм единак. Това е винаги един фактор, който присъства в хората, които се справили. Алис Милер пише много за това. Тя е една психоложка, която се занимава с корените на насилието. Всички те неща, които ви говоря, ги присъстват в книгите, които съм превеждала. И там са на моя щанд, може да ги намерите всички книги, ако някой се интересува по-нататък. Алис Милер казва така: морала няма рационален характер. Мнозина хора мислят, че морала има рационален характер. Какво значи това? Че аз ако кажа нещо на детето, то ще го направи. Аз ще му кажа: обичай ме, и то ще ме заобича. Обаче не, казва тя, морала има емоционален характер. Това е нещо, което се заражда в емоциите. И това е нещо, което е ефект, краен резултат, краен плод от житейската история, от изживяванията на детето, и който иска да го постигне, трябва да осигури съответните изживявания, а не да чете съответните лекции. Ще ви дам пример с моите две момчета. Едното е на 8, другото е на 11. Веднъж се прибират много разстроени. Малкият ми син се скарал едновременно с брат си и с някакви други деца. И беше едновременно много разстроен. И от другите деца, и от брат си. Аз опитах нещо да му говоря. Неговото емоционално състояние не беше точно това, за което Алис Милер говори. Няма рационален характер тия неща, за които искам да говоря. Не могат с обяснения да преминат съзнанието му. И тогава отидахме на ниво емоции. Просто го прегърнах и си седяхме така заедно. Не съм му говорила, не съм му давала разрешение на проблемите, не съм го разпитвала, просто си седяхме заедно. Известно време той рева, после си постоя и всеки, който има малки деца, знае, примерно детето, като си удари крачето, като му мине, първо е нещастно, реве, седи на стола, като му мине, хоп, скача, превключва на другата програма и се връща към живот. И точно по същия начин стана. Седя сина ми до мене, това е изключило, да, моята. Малкия, след което този товар падна от раменете му, той се почувства отново приет, възстанови усещането си за принадлежност и за връзка. Всички други проблеми му се сториха достатъчно малки и незначими и скочи да играе. И след една минута се обърна към брат си и каза: бати, прощавам ти.
ние въобще не бяхме говорили, нали, за брат му. Това беше друг проблем. Аз го успокоях заради другите деца, с които се бяха скарали. Тоест, това дълбоко морално поведение, прошката, се появи не защото аз го учих да прощава, а защото той изживя това, което му беше нужно, което му даде емоционалната сила, за да направи тая стъпка. И той му прости не защото аз наистина му обяснявах, че трябва да направи такова нещо, да му дойде отвътре. Най-големият провал на моралистите, на тези, които по принцип са хора, които ценят морала и обичат, нали, хората да се държат един с друг, е, че превръщат морала в морализиране, морализаторство, в лекции, вместо в жива връзка и в любов между хората реално. Това нещо е много добре казано, най-добре казано го намерих от Тони Робинс, който е един много известен говорител в областта на мотивацията и развитието. Той казва, ценностите са емоционалните състояния, които вярваме, че е най-важно да изживеем или да избягваме. И след това виждаме връзката на ценностите с ученето. Каква е, защото говорим за образование. Те определят това, върху което фокусираме вниманието си. Имаш в една зала едни хора, които слушат едно и също нещо, примерно в класната стая. Децата слушат едно и също нещо. Това не означава, че децата чуват едно и също нещо. И голям фактор за това какво чуват децата и какво ще научат от това, което им говориш, са именно техните ценности, защото ценностите насочват вниманието. Какво имам предвид, сега ще ви кажа. Примерно. Нека ви кажа какъв пример дава Тони Робинс, после ще ви кажа моя пример. Значи Тони Робинс казва, ако, например, твоята ценност е сигурност, още на влизане в залата си огледал всички изходи. Ти си забелязал тая информация, която ти е важна за твоите ценности. Ако си авантюрист обаче, твоята ценност е приключения демек, ти дори няма да знаеш как си попаднал в тая зала. Това не те интересува. Те интересуват изживяването, което ще получиш. Друг, който много добре разбира това емоционален характер на ценностите, са маркетинговата индустрия. Затова в маркетинговата индустрия имаме такива статии от рода емоционални връзки, за да изградиш доверие в марката. Или имаме схеми, таблички от рода, такива таблици, които свързват клиента, как да се домогнеш до клиента, чрез ценности. Доверие, верност, лоялност и пак доверие. Тоест, те искат да свържат емоционалното изживяване на дадена общоприета ценност със своя продукт. Значи, отново се връщам към Алис Милър. Защо, казва тя, не можеш да заповядаш на детето си да обича? Не можеш да му кажеш с обяснения да споделя играчките си. Не можеш да го научиш с обяснения да бъде търпеливо. Всичките неща, които ние цениме като морални. Защото тези неща, както казахме, те са емоционални и ако ти не си ги изживял, ти не можеш да ги възпроизведеш сам в себе си на сила, на рационално ниво. Това е същото както езика. Човек може да говори единствено на език, на който са му говорили. Аз не мога да говоря на японски, защото не са ми говорили на този език. Но ако аз като бебе са започнали да ми говорят на японски, аз ще мога да започна да възпроизвеждам този език. Аз ще познавам смисъла на тези думи. Аз ще знам какво стои зад всяка една от тези думи. А ако ми говорят на езика на любовта, на приемането и на всичко морално, което си представиш, че е важно за теб, ако ти говориш на този емоционален език на детето си, то научава този емоционален речник. И за него той се изпълва със смисъл. Добре, как тогава се възпитават ценности? Как тогава да ги възпитаме? Едното от нещата, което казах, да общуваш с детето си на езика на такъв морал, на който ти цениш, защото има различни ценности, все пак хората са различни. И другото много важно нещо е в какви условия му създаваш усещането, че е в безопасност. Значи едно дете, много силно доминантна в неговото съзнание е, че то е безпомощно. Ние често забравяме това нещо, като възрастни, които
вече разполагаме със средства за контрол на живота си, можем да се ориентираме кое е нещо опасно за нас, кое не е опасно и как да постигаме целите си. Разполагаме с тези средства. Малките деца са абсолютно безпомощни и са напълно наясно за това. Те са напълно наясно, че са зависими. И затова голяма домината в тяхното съзнание е търсенето на чувство за сигурност. При нас, при възрастните не е така. Ние много други фактори съобразяваме, когато мислим и когато учиме. При тях това е една голяма доминантна. Тоест, те тълкуват голяма част от информацията, преминава през тая призма. Аз в безопасност ли съм? Аз сигурна ли съм в тази ситуация? Или с този човек? Тоест, давам пример. Когато в училище ни оценяват постоянно с идеята, че ние трябва да сме отличници и да имаме високи постижения, възпитават ли в нас тая ценност да се стремим към високи постижения? Не. Възпитават съвсем различна ценност и това е ценността на конформизма. Защото аз разбирам, че за да бъда приет, за да бъда в безопасност, аз трябва да бъда отличник. За да ме харесат, за да ме приемат, аз трябва да имам това постижение. Защото моята призма, през която аз пречупваме, как ще бъда в безопасност. Следователно, когато ти ме подлагаш на стрес и поставяш под условие любовта си към мене и приемането си към мене в зависимост от моите постижения, аз научавам на конформизъм, а не на постижение. И по-нататък в живота, когато аз се стремя да постигам някакви постижения, дори като възрастен, те продължават да не ми носят удовлетворение. Дори да си постигам целите, дори да имам високите постижения, аз продължавам да не съм удовлетворен, защото аз всъщност не си давам сметка, че аз търся съвсем различно нещо и това е приемане и сигурност и безопасност. Усещането, че принадлежа в някаква общност. Така, до сега говорихме за това, което аз сравнявам с корените или с хоросана, това, което държи здраво постройката на моя живот, характера и вътрешната ми сила. Сега нека да поговорим за крилете. Това, което ме движи напред и което ми дава желание да политна. Или, ако се върнем отново към метафората с сградата и архитектурния план, това е архитектурния план. Какво си представям аз, което ме движи напред, за да си направя труда да строя цялата тая постройка? Значи, сега нека да започнем, като говорим за това какво си представям и какво ме движи и какво ме привлича, нека си поговорим тогава за привличането. Какво е привличането? По принцип, желанието какво е? Желанието е механизъм, за да задоволиш някаква своя нужда. Например, когато изпитваш желание да пиеш, това е жажда, която ти говори. Тялото ти говори, имам нужда от вода. Когато някаква храна те привлича, особено бременните жени знаят, силно ме привлича тая храна. Често пъти това означава, по някой път означава, че просто брекля с шоколада. Това е друга тема. Това е патологичното привличане и за него ще говорим. Но често пъти спонтанното желание и привличането към някакъв тип храна означава, че тялото ти има нужда от тая храна. Аз, след като родих, за моя най-голяма почуда и удивление, исках да ям черен дроб. А по принцип не ям месо, не обичам месо. От малка помня, че ме мъчиха, противно ми е месото, не обичам месо. След като родих, имах някаква неистова нужда да ям точно черен дроб. Кой па ми каза да ям точно черен дроб? И после ме осведомиха лекарите, че това било, защото ми бил нисък в хемоглобина и така нататък. И там съм щяла да го намеря в черния дроб. Известно време ядах, примерно 2 седмици или 3 седмици, край това желание секна и повече след това не се появи години наред. Тялото има начин чрез привличане да ти покаже от какво има нужда. Същото важи и за душевният ти свят, за психиката ти. Психиката също има нужда от определени неща, за да расте и да се развива и за да е здрава. За тялото тези неща това е храната, това са някакви материални, такива вещества, които трябва да поемеш. За психиката това са изживяванията. Психиката има нужда от определени изживявания. Ти трябва да ти се случи нещо, ти трябва да натрупаш някакъв опит, да преживееш нещо, да изстрадаш или да си щастлив, или да се радваш, или да плачеш, за да съзрява душата ти да се развива и да е здрава. И когато нещо те привлича, някаква дейност, някакъв човек да общуваш с него, някаква книга да прочетеш, това означава в много от случаите,
че душата ти, психиката ти има нужда от това нещо, за да расте, да се развие. Когато спираме децата да вършат нещата, които ги привличат, за да правят нещата, които трябва, т.е. които ние смятаме, че трябва, ние спираме тяхното развитие. Просто блокаж. Там, където си го спрял да направи това, което го привлича, първи блокаж. Минава се месец, пак иска нещо, което го привлича, втори блокаж. Това като продължи 2-3 години, до 4-ти клас децата са с умряло пламъче в очите. И угаснал. Всеки от вас може да се сети за нещо, което е преживял и което, ако не го беше преживял, нямаше да е човека, който е днес. И съм сигурна, че всеки от вас може или ще свържи тази случка с нещо, което го е привлякло, дори да си е нанесъл, да си е навлякал проблеми. Ми привлечеме, този човек ме привлече, той се оказа, че еди какъв си, ми създаде еди какви си проблеми. Да, ама те привлече и ти живя нещо, това нещо, което ти беше необходимо и съзря. И знаеш, че днеска няма да си същия. Не си същия благодарение на това. Сега да уточниме, това, от което хората винаги се плашат, да, ама какво, ако ме привлича нещо лошо? Да го наречем така, това е патологично привличане. Значи, когато човек не задоволява това, което го привлича здравословно, той развива патологични привличания. Даваме пример с храната. Ако ти не се храниш с храна, която има висока хранителна стойност, която съдържа необходимите микроелементи за изграждане на твоето тяло, какви неща, например, се съдържат в зеленчуците и плодовете, а вместо това ядеш бял хляб, сладки соленки, каквито щеш неща, шоколади, ти стигаш в един момент до положение, в което постоянно ти се яде и постоянно не знаеш какво ти се яде, без да си гладен. Ти знаеш много добре, че си се нахранил, не ти стърже стомаха, не си гладен, но ти имаш някакъв стръв, имаш нещо да ядеш. Ти си развил едно патологично привличане. Защо е това? Защото това е компенсаторен механизъм за тялото, за да си набави нещата, които му липсват. Като знае, че няма да ги получи от този хляб, няма да получи съответните, да речем, витамини, в него има някакво много малко количество витамини, тогава тялото казва, аз поне да се натъпча с едно голямо количество хляб, от него 90% ще сложа на сланини, но 10% ще умея да измъкна нещо. Това се нарича в тялото състояние на клетъчен глад. Ти не си гладен стомашно, но клетките ти гладуват, защото нямат веществата. Тоест, ти си развил това патологично привличане, защото не си задоволил здравословното си привличане. И начина да нямаш, да се освободиш от патологичните привличания не е като ги възпираш и като ги забраняваш, както ние правим с децата. Виждаме, че те правят нещо, което не е добро за тях и ние го забраняваме. И казваме не, или спираме, или отрязваме, или отсичаме тази дейност. Начинът е друг. Захрани го с добрите неща. Ако детето си има някакво патологично привличане, т.е. нещо, което ти виждаш, че няма да го доведе до нещо добро, помисли си какво е това, което му липсва, или какво е това друго, което детето ми искаше да направи и аз не му дадах тая възможност. Кое беше това нещо? Аз ще ви дам пример с един много известен баскетболист в Америка, който Джей Уилямс се казва, който излиза от колежа много обещаващ, голяма звезда. Не можах да му запомня всичките победи и там мястото в класациите на баскетболистите. На 20 и няколко години сключва договор с баскетболен отбор, в който пише, че не може той да кара мотор, докато е в този отбор. Естествено, заради застраховка живот. Преди това, докато е бил в колежа и докато е бил в училище, същия този Джей е бил най-примерното дете, много добро дете, активно, социално, доброволчество, капитан на отбора по шах, отличник, не мога да кажа чак, но с високи резултати учебни, добро дете. И в един момент казва, я си гледайте работата, качва се на мотора, дори не развива и кой знае колко висока скорост, но се прибива и то по начин, катастрофира по начин, по който се парализира. И му се налага след това много дълъг период, не помня точно, примерно между 1 и 2 години, 18 операции, за да може да стане да започне да се движи. Той вече не може да играе баскетбол, но възстановено е здравето му до там, че да може да се движи. И това се е случило вече доста отдавна в живота му. В днешно време той много говори
за това и защо се е случило и ще ви кажа какво казва в неговите думи. Направих това, защото искат да покажа, че имам контрол над живота си. Аре бе, те ще ми кажат да не карам мотор. Нали? Казва, от училище, после в колежа, после в отбора. Цялото ми време беше структурирано. Той не е имал време да прави нещо, което той си науми. Искам аз да го направя и когато искам, тогава аз да го направя. Това е съвсем здравословно привличане. Човек да има контрол над живота си. Това е нещо съвсем вреда на нещата. Когато отнемаш систематично това нещо от човек, то се натрупва и избива в някакво патологично привличане. В случая не го е привличал самия мотор и високите скорости, а желанието да докаже, че той е независим. И че той може да направи нещо, когато той иска. И другото, което той казва, когато изведнъж постигнах успех, просто не знаех какво да правя със свободното от изисквания към мен време. Защото живота му е бил толкова силно структуриран и той толкова е свикнал да изпълнява някакви нареждания и програми, че когато ставаш със свободно време, ти не си се научил какво да правиш с него. Така, трябва да сме наясно, че здравословното привличане може да те доведе до ситуации, в които се окажеш абсолютно сам и неразбран. Нали виждате какво е на картинката или да ви обясна? Всички казват Хайл Хитлер, само заградения в кръгчето не казва Хайл Хитлер. Не трябва да притискаме децата си, да ги възпираме да попадат в ситуации, в които са сами неразбрани, заради нещо, което те искат да постигнат и да направят. В момента и се оказва огромен натиск върху децата в училище в името на тяхното образование, така нареченото криворазбраното образование, те да са непременно да се вписват и непременно да са с всички, непременно да правят всички заедно и никой да не остава аутсайдер. Този човек е аутсайдер, единствения прав в тази ситуация. И сега, за да сме достатъчно модерни, трябва да цитираме и Стив Джобс. Значи, елемента с привличане, в привличането винаги има някакъв елемент, който е неясен. Никога не е до край ясно защо искаш това, къде ще те доведе, какво ще ти се случи, ако го направиш, ще успееш ли, няма ли да успееш. Винаги има някакъв елемент на неяснота. И това е една съвсем естествена и присъща черта, характеристика на живота, която в училище ние тотално изтриваме, изличаваме от опита на децата. И именно това казва Стив Джобс във втория параграф. Най-важното е, имайте смелостта да следвате сърцето и интуицията си. Те някак знаят какви всъщност искате да станете. Някак, не всичко е ясно. И това не е случайно, защото кой от вас, примерно, би гледал филм, в който знае от началото какво ще стане накрая. Всъщност това, което те кара да го гледаш, това, което те държи жив интересът ти и желанието ти да участваш в това, което се случва, е, че ти не знаеш какво ще стане накрая. И така и в живота. Ако искаме децата да върват напред и да имат силата да преодоляват и да се развиват, трябва да й дадем шанса да не знаят какво ще стане накрая. Трябва да е, как се казва на английски, open-ended, с отворен край, това, което ще постигнат. И да не ги спираме заради това, защото ние предполагаме, че резултата няма да ни хареса, че резултата за тях, че това ще им е трудно, или че няма да имат шестица. Или че ще си провалят дипломата, защото за нас това е много важно. Има достатъчно хора, един от тях е този, който си е прекъснал образованието и го е провалил в името на това, което го е привличало някак. Моето време свърши. Ако това, което ви говорих, ви е било интересно, то беше част от един семинар, който правя, еднодневен семинар, който се нарича Естествено учене. И той е посветен на темата как човек учи, какви са естествените механизми, природните механизми в човека, въз основа на които той се развива, както възрастен, така и дете, каква е ролята на емоциите за паметта, каква е ролята на тялото. Тялото също участва в паметта и в процесите на помнене в нервната система. Част от нещата, които сега говорихме, са там. И който се интересува и желая да чуе нещо повече, може да говорим след това.